Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да си направите този празничен новогодишен маникюр. Избрах за основни тези цветове. Вие можете да изберете каквито на вас ви харесват и такива, които ще приличат на тоалета ви за нова година. Използвам тънка четка и черен лак и правя линии, както ще видите, на нокътя на котрето ми. Между черните линии поставям и линии с сребърния брокат. На средния си нокът правя една крива линия с черно и запълвам половината от нокътя с черния цвят. Използвам директно четката на лака, за да си спестя време. Където и необходимо и тънка четка за по-голяма прецизност. След това в черната половина от нокътя започвам да изписвам с бяло цифричките 2 и 0. Използвам инструмент за точки за тази цел. Вие можете да използвате и клечка за зъби. А ако успявате да се справяте добре, може и направо с четчица, тънка четка и лак или боя. На мен просто ми е по-лесно да използвам ето такива движения, за да оформя цифричките. На бялата половинка използвам черен лак и повтарям същото. Ето тук виждате как поправям малко двойката, защото ми се стори прекалено дебела. Просто поставям черен цвят и доправям и с бялото, ако е нужно. Слагам и по две точки с сребърния брокат. И това е завършеният маникюр. Безименният ми нокът и палеца са в червено, а показалеца са сребърния брокат. Получи се интересен маникюр, същевременно е лесен, само цифричките може да създадат някакво затруднение, но ще се справите и с тях. Благодаря ви, че гледахте това видео. Желая ви весело посрещане на новата година и много здраве и късмет през 2020. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!